Така, натиснете пауза на видеото и набързо пресметнете колко е 27 плюс 1 и после, ако можете, 27 плюс 10. Добре, нека помислим заедно. Това може да сте го сметнали с лекота. Може да си кажете така. Добре, ако добавя 1, то това ще е следващото по-голямо число след 27. Ще стане 28, ако добавя 1. Причината да правим това упражнение е да осмислим позицията на стойността. Тук при числото 27 имаме 2 за десетици. Това е мястото на десетиците. А тук имаме 7 на мястото за единиците. Може да си представиш числото 27 като 2 десетици и така имам 2 групи от десетици тук и после 7 единици. И така имам 7 точно на това място. След това като добавя 1, това е още една единица, какво ще ми остане накрая? Ами все още имам 2 десетици. Все още имам 2 десетици, но въпросът е колко единици имам сега. Аха, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 единици. Значи числото ще бъде 28. Така, това може да не е изненада за теб, но е наистина ценно да го мислиш от гледна точка на позиция на стойността, защото ще ти бъде полезно по-нататък в ученето на математика. Сега нека направим същото с 27 плюс 10. Вече казахме, че 27 е 2 десетици и 7 единици. А сега с 10, 1 не е на позицията на единиците и не представлява просто 1. 1 сега е на позицията на десетиците. Значи имаме 1 десетица и 0 единици. Числото 10 е просто група от десетици на това място. Така, когато сумираш двете числа, какво се получава? Ами сега имаш 1, 2, 3 десетици, значи 3 на позицията на десетиците. И все още имаш 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 единици. 7 единици. Така, обърни внимание тук, когато добави 1, увеличи позицията на единиците с 1. А тук, като добави 10, което е всъщност 1 десетица, не увеличи позицията на единиците, увеличи се позицията на десетиците.